του СЕАТ Excel. От името на екипа на Автотехника България и Seat Group бих искал да ви приветствам на презентацията на новия член на СЕАТ, новия Seat Excel. With some of you we have met in the past during the launch of the new Seat Ibiza, but please allow me to introduce myself once more. С някои от вас сме се срещали в миналото на представянето на новия Seat Ibiza, но моля ви, позволете да се представя отново. My name is Antonios Chaldes and I'm the International Business Development Director of Autotechnica, a company that represents in the Bulgarian market the internationally acknowledged brand of SEAT and the internationally established car company Hertz. Казвам се Антониос Халбес и съм директор международно бизнес развитие в Автотехника, компания, която представлява на българския пазар международно признатата марка SEAT и международно установената рент-кар компания Hertz. Autotechnica Ltd is a member of Vasilakis Group of companies. Автотехника е член на Vasilakis Group. Ladies and gentlemen, SEAT is moving ahead. Дами и господа, SEAT се движи напред. In some European market, SEAT has even reached the impressive market share of 9%. На някои европейски пазари SEAT успя да достигне впечатляващия пазарен дял от 9%. Добър вечер. Искам да благодаря от мое име за това, че сте с нас и приехте поканата в този важен момент, а именно официалното представяне за първи път в България на новият член в семейството на SEAT Excel. Този модел е изключително важен както за SEAT, така и за нас като представители на марката. Именно това е причина да изберем точно тази дата, за да ви представим автомобила. Тъй като тази дата съвпада и с друго важно събитие в автомобилния бранш, а именно откриване на Автосалон 2009.